Случвало ли ти се да ти дойде гениалната бизнес идея и първото, което си казваше: трябва ми фирма и то веднага. Искаш да кандидатстваш за финансиране, да влезеш в голям проект, но учредяването на дружество ти изглежда като бавен и сложен процес, пълен с подводни камъни. Знаем, че времето ти е пари, а когато става въпрос за старт на бизнес, всяка минута е важна. На пръв поглед, учредяването на АД или ООД звучи като рутинна задача, обаче защо толкова често отнема седмици? Спри да скролваш, в следващите минути ще ти покажа кои са трите ключови неща, които ти да ти спестят седмици и хиляди нерви при учредяване на твоето ново дружество. Започвам направо. Ето ги основните спънки, които виждам постоянно. Първо, клиентите идват винаги с идеалното име, но малко хора знаят, че името или така наречената фирма на дружеството трябва да е абсолютно уникално. Ако вече има регистрирано дружество с твоето име, заявлението ти моментално се отхвърля. И ето го големия проблем. Ние започваме да работим, проверяваме името, то е чисто, но докато подготвяме документите, някой друг може да регистрира фирма с твоето име и следва автоматичен отказ. Решението. Когато очакваме процеса да се проточи, ние винаги съветваме да направим предварително запазване на името. Това е като резервация, което пази избраното от теб име цели 6 месеца. Така може да си абсолютно спокоен. Втория въпрос, който става повод за дълбоки разговори, са правата и задълженията на съдружниците или акционерите. Знаеш ли, че още от самото учредяване можеш да дадеш на себе си или на някой друг повече права или дори отделни привилегии? Как ти звучи решаващ глас или дори право на вето за конкретни решения? Това не се договаря по-късно, а може да се заложи още в учредителния акт. Планирането на тези детайли от самото начало е ключово за един спокоен и успешен бизнес. И третият голям практически проблем, когато в дружеството ти ще участва чуждестранна фирма. Тогава ти трябват удостоверения, които да докажат кой притежава фирмата, как ще се представлява, къде е регистрирана. Тези документи често изискват апостил, последван от превод и легализация, който процес може да забави учредяването с седмици. Ние знаем, че търсенето на оптимални и бързи варианти за действие е задължително. Нашата цел е да спестим най-ценният ти ресурс – твоето време. Не позволявай на бюрокрацията да забави твоя успех. Ако си готов да стартираш твоя бизнес още днес и искаш да избегнеш всички тези главоболия, свържи се с KGK Law Firm и ние ще ти съдействаме.